Добър ден, уважаеми зрители! Отново сме заедно с септемвриското издание на предаването на DCTV Код Култура. Днес Православната църква отбелязва Възвежение на Светия Кръст Господен, наричан още Кръстовден. Според народните вярвания, от Кръстовден слънцето тръгва към зимата и денят и нощта се изравняват. Времето застудява, водите на морето и реките изтиват. Настъпва краят на летния и началото на есения селскостопански сезон. На Кръстовден се осветява семето за посев. В някои райони на България празникът е наричан гроздобарник, защото започва гроздобарят, а първото откъснато грозде се освещава в църквата и се раздава за здраве и плодородие. Честито на имениците, да са здрави и много щастливи! Прекрасен празничен ден на всички и останете с предаването Код Култура! Нека има приказки на всяка крачка. Под това мото премина 21-то издание на Международния куклено-театрален фестивал «Двама са малко, трима са много» и «Театеар». Три журита оценяваха спектаклите. Фестивално, което присъди наградата за най-добър спектакъл на Снежния човек на Академичния куклен театър Образцов от Москва, предпочитанията на детското жури бяха за Жуджето Дългоноско на Сливенския куклен театър, а Холандската фондация Източноевропейски проекти присъди първа награда на спектакъла на театър Хент Ескориал. Ще напомня, че домакините от Пловдивския куклен театър не участват в конкурсната програма. Какво видяхме и какво липсваше на този фестивал? Средствата са много разнообразни. И като куклени ходове, и като сценография, и като подходи. Не мога да кажа, че някакви сериозни тенденции се поставят в момента. Просто в момента това, което има като детски спектакли в нашата страна, са дошли тук на фестивала. Има, мога да кажа, и редови, и някои, които са, така мога да кажа, много по-интересни. По-скоро театрите оцеляват и в тази връзка те се борят за по-точен избор на заглавия, на режисьори, на екипи. Има, разбира се, движение в различните театри. Младите актьори се местят от един в театър в друг. Сложно е да ги задържи човек. Те предпочитат да бъдат в София. Тоест има си по-скоро проблеми, отколкото откривателство, не мога да кажа, че има в този фестивал. Но е сигурно, че това, че се обръща внимание на малките, е много важно. От друга страна, родителите е хубаво да се върнат да запазят детето си и да се върнат в кристалната, как да кажа, чистота на детството. Тоест, това е нужно да го видят и родителите. Този вид спектакли. За първи път на фестивала беше показан спектакъл за най-малките, за деца от 0 до 3 години. Това е доста популярно в Европа. Има даже вече фестивали за бебешки и за спектакли за най-малките. Те също са ощетени. Родителите не знаят къде да заведат мъничките дечица от до 2-3 години. Тяхното внимание може да се задържи до 30-35 минути. Подходът трябва да е много специален. Психолози трябва да се занимават. И в този смисъл има два спектакъла в България, които са направени за бебенца. И това е един от тях. С много чист рисунък, с вкус, с отношение и диалог с най-малките и също те много внимателно са работили с психолози. За децата мисля, че беше любопитно, както и за родителите. Аз държа някак си да се възприема, едните възприемат едно, другите друго, което е съществено за тях. Тоест адмирирам подобен подход. Ну что ты, славный морозец? Конечно, ты снеговик, тебе славно. А мне сиди тут в холоде, в голоде, да на цепи. Вот раньше были времена, когда я жил в доме. Ты жил в доме? Ну да, когда был щенком. С тъга Катя Петрова отбелязва, че дълги години куклените театри се борят за своето оцеляване и това няма как да не се отрази на качеството на продукцията им. Това е причината, за да не
как да кажа, блестяща продукцията, защото това са спектакли, които пътуват по детски градини, играят се в театрите. Те са такива, но пък те са много необходими. Те са по-скоро тип златна среда, но са ценни за децата. Въпреки че аз мисля, че е важно да се търсят нови пътища. Малко се повтарят и изразни средства, и сценографии. Има някакси едни стереотипи, от които ние трудно излизаме. Децата имат много развинтено въображение, много асоциативно мислене и не можеш да ги излъжиш. Ние не трябва да сме, как да кажа, снисходителни към децата. Напротив, не случайно големите автори казват, че когато се прави спектакъл за дете, за деца, той трябва да е като за възрастни, но още по-добър. Тоест, изключително важно е как се подхожда към тези. Пак могат да се търсят нестандартни подходи, защото самите деца са уникални и нестандартни. И в този смисъл, ако ние се поставим на тяхно място, можем да създадем прекрасни взаимоотношения между нас и тях. Летял съм много. Ма, навсякъде по света. И, наистина, географията много ми помогна. От пръв поглед можех да различа Китай от Аризона. В областта на спектаклите за възрастни има много търсения. И те са доста интересни. И кукленият театър така стига до големи висоти. Както са тук в Граждане, Сизи, в София също има интересни спектакли. Независими театри правят любопитни. Но те са спектакли за възрастни. И там изявата на режисьора е много по-голяма. И като че ли всички се стремят към това. А децата, които са изключително крехки, деликатни, там подходът е много важен. Много важен и може би ако обърнем внимание на тях, тогава вече театъра ще скочи светлинни години нагоре. Към децата трябва да се подхожда по специален начин. В същото време не трябва да се правят такива буквални. Те трябва да имат и втори плани. Децата разбират страшно много неща. Трябва да се занимава режисьорите и в мое лице, разбира се. Трябва да се занимаваме, трябва да четеме изключително много литература, да разговаряме с психолози, да се срещаме с деца. След спектаклите да се разговаря с децата, защото те имат страхотен нюх и интуиция. Не можеш да ги объркаш тях. И аз лично за себе си смятам, че за мен като режисьор е по-трудно да направя спектакъл за деца, отколкото за възрастни. Може би е парадоксно е така, защото изискванията според мен на децата са много по-големи, ако човек се отнася към тях по подходящия начин. Децата се интересуват от класически приказки. Родителите искат да им разказват класически. Но е важен подходът. Важно е как ще се решат, важно е как... Много са компонентите. И за това смятам, че е добър този избор. Нека ние да се огледаме, да видим от какви са причините за това, което не се случва. И да намерим подходящия ход към децата. Фестивалът, който разказваше приказки и радваше мълчуганите, приключи. Започна Международния есенен театрален фестивал «Сцена на Кръстопът». 18-то издание преминава под мотото «Театъра – Утопия». И както всяка година, Елиан Рахнев е написал прекрасни думи. Ето част от тях. Утопията е мечтания. Всичко, което не може да докосне с ръце, а много ти се иска. Надежда в надеждата. Всичко, което трябва да се случи. 18 години «Сцена на Кръстопът» произвежда утопии и това го прави едно от най-важните неща на този свят. 22 представления предлага на любителите на театъра фестивалният форум, от които 4 са премиерни. Проявата беше открита със спектакъла «Сакот Вилур» на Пловдивския драматичен театър.
Нищо от текста на пиесата на Станислав Стартиев не е съкратено. Проблемът е, че проблемите в нея са повече от актуални днес, 38 години след написването на блестящата комедия. Тъжно коментират създателите на представлението. Пиесата е писана 76-та година и в нея чиновникът, един от чиновниците, господин Янакиев, казва на Иван Антонов: сега вече направена е грешка, нали? Работата е там, че днес никой не си признава грешките. Днес правят 5 нови, само и само да прикрият старата. Такъв е стилът. Прехвърлям се 2014 година, минах по главната улица и бях поразен да видя едни хубави шатри в различни цветове, предизборни, с музика, с масички за коктейл, едни щастливи хора. Все едно, че нищо не е било. Все едно, че никой не е грешил, все едно, че никой не е виновен. Те празнуват, пият, ядат, раздават се кибрити, лукчета. Цари едно безсмислие на целия този фон и един от основните мотори на този спектакъл е, че ние може да сме загубили всичко, може да си го върнем, но когато си загубиш чувството за срам, то тогава българската ламя става Годзила. В спектакъла участват Кръстю Лафазанов, Тони Минасян, Елена Начева Лафазанова, Кръстю Кръстев, Тодор Търлянов, Димитър Банчев, Красимир Василев, Мария Генчева, Елена Кабасакалова, Симеон Алексиев и още много звезди на българския театър. До 23 септември ви очакват прекрасни емоции в храма на Мелопомена. А сега към изложбените зали. В Градската художествена галерия е експонирана изложба, посветена на 130-та годишнина от рождението на една от най-мащабните фигури и до днес в нашата култура – Сирак Скитник. За първи път след повече от 70 години е показан открития случайно от авторите на изложбата на Тюрморт с рози. Ставри Калинов е подредил свои творби в галерия Възраждане. За него казва, че е творец, търсещ непоколебим работохолик, надарен, разнолик, неуморим, мъдрец, добряк, автор, аватар. Все още любопитен като дете и също толкова наивен в чистото си отношение към изкуството. Талантлив до Бога, от всеки материал измъква магията му, за да създаде своите авторски уникати. Няма значение дали е хартия, платно, метал, стъкло, камък. Всичко се подчинява на фантазията му и получава желаната форма в ръцете му. С експозицията бяха отбелязани два празника – 70-ти рожден ден на Твореца и 19-тият на Арцалона, а седмицата на съвременното изкуство стана на 20 години. Този момент го очаквахме все пак. Тръгвайки да разработим това пространство преди 20 години, си давахме ясна сметка, че задачата не е лека и горе-долу така си някакси определихме времево как се развият нещата, защото точно така си бяхме казали, може би след 20 години ще почне наистина да се говори за съвременно изкуство и то може би дойде момента. От 2-3 години започна все повече да се говори за съвременно изкуство и да се откриват други пространства за съвременно изкуство, но все пак това е първи за сега единствен център за съвременно изкуство не само в Пловдив, а и в България и все пак това е голямата ни гордост на града ни. Празникът беше отбелязан с изложба под надслов Несъгласие. Аз избрах Несъгласие за темата, тази изложба, макар че тук се получава един вид парадоксални отношения между доста позитивна дата, 20 годишнината на Седмица на съвременно изкуство в Пловдив и нали, темата на Несъгласие, но ми се струва, че Несъгласието е едно състояние, което единственото, може би, което ни обединява всичките в момента. Едно много масирано несъгласие с политика, политическите лидери, с правните промени, с урбанистични решения, с образователни програми, с външната политика и множество други обстоятелства, в които съвременният човек живее, предизвикват в него по-скоро несъгласие, отколкото правена на избор, както ние сме изживявали такива оптимистични периоди в нашата политическа история напоследък. Когато правиш избор и подкрепяш нещо. Несъгласие, разбира се, е момент на разочарование.
Това, от което аз се надявам, представяйки тези работи на тези много критични към различни елементи на своята реалност художници, надявам се, че все пак несъгласията са преодолявани. Нали? В момента, в който ти осъзнаваш с какво си несъгласен, има в нашето общество едни инструменти, които биха могли да бъдат използвани, за да се преодолее несъгласието и да се потърси именно това съгласието, нали? Този важен момент. А показвате една работа, която е преди 15 години правена. Казахте, че тя има и награда. Тази работа показва и насилие. Насилието ли е израз и на несъгласие? Условно, че насилието е израз на несъгласие. Това е една много прочута работа на швейцарската художничка Пепило Тирист. Работата се казва «Винаги е над всичко», едно така метафорично название. И работата представя един, да, специфично режисиран акт на насилие на едно момиче, което с едно цвете, един такъв много дамски, много мумински атрибут, нанася повреди, разрушения върху автомобили, които, разбира се, репрезентират мъжкото, но едновременно с това и градското. И така, общо взето, нещото, което пречи понякога на живеене и съществуване. Аз смятам, че тази работа е съвършена в избраната от художничка медия, видео, защото от една страна тя показва акт на насилие, от друга страна тя притежава тези много приводими на езика на думите качества, с които тя те хипнотизира. Иска си ти се да участваш, т.е. тя те потиква всъщност към някакъв вид съгласие и съучастие. И затова това противоречие вътре в самата работа ми се искаше да бъде представено. В повечето от работите има един момент на несъгласие, на критично отношение към реалността, в която художниците живеят. Ето аз стоя на фона на работата на българския художник Лъчезар Бояджиев, където той във формата на мумиите, един такъв културен символ на вечното, представя различни герои. Това са политици, това са героите от миналото, които вече не са сред живите, но това са и литературни, киногерои, героите от масовата култура. И тази работа за мен винаги някак си символизира нашата невероятна обърканост в света на историята и в света на героичното. Ние вече отдавна не сме наясно кой е реалният герой, този политик, който в момента говори най-високо, или този скромен, нормален човек, който извърши някакво важно събитие. В същия смисъл, нали, историческата интерпретация, официалната история и тази история, която реално се случва, историята на хората или историята на великите събития, за които някои получават награди. Така че непрекъснато има един момент на преговаряне на ситуацията на несъгласие с канона, с някаква устоялост, клише, с някакъв вид натрапена традиция или с някакви официални такива репрезентации, официални абсолютно отляти в твърди метали, представи за нещата. Да, надявам се, че във всички тези работи това ще се усеща от зрителя, ще се види, ще се усети чрез слух, нали, ще се усети в цялата атмосфера на нещата. А дали има шанс някога да направим изложба с мотото съгласие? Ума, виждате, това е един вид много особена мечта. Да, разбира се, като човек, аз бих казала, това е много важно и хубаво би било. Но за сега, в момента, като гражданин, като реалист, бих казала, че това е много утопичен план. След 5 годишно отсъствие, художникът Иван Стратиев отново е гост на Пловдивската галерия Филипополис и отново показва на публиката своите многостранни творчески търсения. Това е начинът да задържиш интереса на зрителите, категоричен е маестрото. Този вариант се оказва доста интересен и за публиката като разнообразие също доста интересно, защото изложби, които са близки, произведенията, в които са доста близки, по някакъв начин доскучават. Докато ако покажеш по-скоро един процес на търсене в една рисунка, в една графика, в един акварел и в една завършена мастена картина, и ако потърсиш разнообразието в различни сюжети, в натюрморт, в пейзаж, в по-метафизични или по-сюрреалистични сюжети, някак си публиката има възможност в по-голяма дълбочина да разбере художника или повече неща, като че ли да усети от това, което той е искал да и предаде посредством своите картини.
А вашите картини са доста многопластови и така дават възможност на публиката за много размисъл. Надявам се искрено и това за мен е също една сериозна цел, защото мисля, че ако погледът на зрителя спира на повърхността на платното, истинските всъщност дълбочини остават неразкрити. Тоест пластовете в изкуството са наистина много важни и във всички случаи те са двустранни. Ако творецът е еднопластов, каквито разбира се има, зрителя дори да търси и да се опитва да намери едни дълбочини, трудно може да ги открие. Тоест трябва да си ги измисли. Ако зрителя е еднопластов, също е проблем. Но ако зрителя има потенциали, т.е. има възпитание, има чувствителност, има желание да разкрива дълбочините в едно произведение на изкуството, не се задоволява само с сюжета или само с повърхността на нещата, и художника му предлага едно такова произведение, което може, нали, да се прочита в различни планове, мисля, че това е наистина, се постига наистина удоволствието от изкуството, и в случая говорим, че това са истинските произведения на изкуството. Останалите неща са някакси по-плакатни, по-първосигнални, по-елементарни, по-еднодневки и така нататък. В този многопластов прочит, слушало ли се някога зрителя да прочета и това, което вие, примерно, не сте си мислил? Често се случва. И няма нищо страшно в това, защото в края на краищата дори самия художник понякога открива неща. Правейки една картина, той не осъзнава това, което се получава като краен ефект. Тоест не може да я погледне през погледа на различни зрители. И споделянето на едни такива мисли от един зрител или от повече хора, които откриват едни неща, да обогатява и самата визия на художника. Тоест той наистина парадоксално е, това с критиците често става, когато един критик започне да говори за твоите произведения, ти изведнъж си откриваш неща, които никога не си подозирал, че имаш в творчеството си. Но това е шега, разбира се, по-добре е да е така, отколкото да няма какво да откриваме един в друг. Разбира се, интересното е прекия контакт много често. Разбира се, за художника контакта се осъществява в една изложба. Повечето време той прекарва в самота, в ателието си, което е скучна работа и е работа, нали, като много други. А когато вече излезе от ателието и отиде в една галерия, което се случва сравнително рядко, т.е. той има възможност да контактува с публиката, да каже на публиката чрез медиите, ето, както в случая, някои мисли, някои неща за себе си, за своите произведения, т.е. да им даде едни ориентири, по които те малко по-лесно могат да минат в лабиринта на неговото произведение. Казвам така най-общо казано, защото наистина е лабиринт и в много случаи хората могат да не влязат дори, но могат и да се загубят, което втория вариант, разбира се, е по-хубав. Разбира ли ви публиката? Аз се надявам да ме разбира. Има една такава фраза на Бешков, която приписват на него, към неговия асистент, когато той върви по коридорите на художествената академия, много ядосан, крещи, че никой в академията не го разбира. Среща асистента си и казва: само ти ме разбираш, и то грешно. Аз се надявам, че, нали, това е само един анекдот, разбира се, за великия Бешков. Надявам се, че не съм и никога не съм искал да бъда от художниците, които се отнасят към публиката с пренебрежение, като казват, че публиката не ги разбира. Публиката винаги много добре разбира всичко, но трябва и да има какво да разбере. Реализъм, хиперреализъм, сюрреализъм, анахронизъм. Всички тези определения можете да чуете за творчеството на Иван Стратиев. Карването в такива стилови рамки се прави единствено за улеснение, т.е. за яснота. Някак си на хората им е по-лесно да поставят нещо и така да се знае то къде е. Вляво ли е, вдясно ли е, нагоре, надолу. И като стил най-вече. С стиловете е много сложно. Наистина художниците, разбира се, са наясно с стиловете. Изкуствоведите също са наясно, а широката публика не е.
И ролята и на художниците, и на изкуствоведите, и на журналистите по някакъв начин, нали, да действа, не, да не кажем ограмотително, но все пак информативно, нали, за зрителя до някаква степен, защото трябва да се различават нещата. Нали, реализъм от сюрреализъм, хиперреализъм от анахронизъм и така нататък. Разбира се, това в никакъв случай не трябва да се абсолютизира. На публиката не е нужно да знае едно нещо в какъв стил е. Обикновеният зрител и всеки зрител, щастливия зрител е всъщност този, който не мисли за стилове, не мисли за критика, ами възприема емоционално нещата. За съжаление и художниците и критиците сме минали ония етап, в който можем да гледаме така непредупредено произведение на изкуството. Ние винаги го гледаме професионално и трудно може да изпитаме тая радост, нали, от чистото съприкосновение, без да мислим за формата, без да мислим за стила, без да мислим за такива професионални неща. Така че в това отношение всяка една такава изложба и всяко едно публично проявление на един критик е важно, защото до голяма степен публиката малко по-наясно става с теоретичните неща в изкуството. Разбира се, емоцията е най-важна. И аз съветвам винаги зрителя никога, защото много пъти те казват: аз не разбирам нищо от изкуство, но това ми харесва, а това не ми харесва. Но не знае защо. Не е нужно, нали, достатъчно, че едно нещо му харесва, друго не. А ако вече той има отношение и желание да навлезе в теории и дълбочини, винаги може да намери литература, да прочете книги и да се ориентира в стилове и в критики. А при вас къде е емоцията? Емоцията винаги е в началото. С едни приятели отвънка си говорихме, че една рисунка, една идея всъщност започва с рисунката. Емоцията е в рисунката. Емоцията е в съприкосновение на художника с натурата, с природата, с пейзажа, с другите хора. Вглеждането дори в себе си, в собствената си персона, в собствените си вътрешни светове. Защото можем да рисуваме нещата такива, каквито ги виждаме, можем да рисуваме нещата такива, каквито ги виждаме през себе си, може да се опитваме да ги рисуваме така, както бихме могли да ги видим през погледа на други хора, което са много различни гледни точки. И художника, правейки едно произведение, дава една възможна гледна точка. Разбира се, трябва да си даваме сметка, че когато той е взел решение да нарисува една картина, във всички случаи е отхвърлил няколко други картини да бъдат нарисувани. Тоест, той е някак си селектирал своите идеи, своите първоначални емоции и е решил да съсредоточи емоцията си върху това. Защото, за съжаление, при мен често се случва, желанието да нарисувам много картини физически не е осъществимо. И винаги трябва да жертваш нещо. И никога не можеш да бъдеш сигурен, че правиш правилните решения. Значи, но ако не ги правиш, няма кой да ги направи вместо тебе. Така че художника винаги решава най-сложния въпрос. Кое да бъде отхвърлено, което е наистина жалко, защото някои картини никога не са нарисувани повече. Боли ли, когато отхвърляте? Ами човек се раздвоява. То не е точно болка, то е някакво, може би, чувство на яд и на невъзможност наистина да реализираш това, което искаш, а и физически нямаш възможност. Значи, ако си представиш, че пред тебе стои един куп с идеите, които имаш, а за тебе стои един куп с картините, които си нарисувал, т.е. имаш една идея и я слагаш, нали, в едни реализирани произведения, с годините установяваш, че купа пред тебе става все по-голям, а никога не можеш да успееш да направиш толкова много картини като реализирани неща. За съжаление, сигурно има един момент, в който пред тебе вече няма никакъв куп, никакви идеи и ти се чудиш, нали, какво да правиш. Тогава всъщност трябва да смениш професията или да се откажеш да спреш да рисуваш. Може би това е момента, в който достойно можеш да се оттеглиш, да кажеш: не, повече аз нямам повече какво да казвам, нали, каквото съм казал, казвам си. Казахте, в началото е емоцията, а в края какво е? Ами в края могат да бъдат много неща, но най-общо казано може да бъде удовлетворение, разочарование,
голяма доза адреналин, може да бъде голяма доза обида. Зависи какво се получава в момента, в който, нали, художника придобие една публичност. Т.е. изкара своите произведения в една изложба, срещне публиката и чуе по някакъв начин или види, или усети нейната оценка. Защото никой не е застрахован от това публиката да не го хареса, да изобщо да не му обърне внимание. Може пък толкова да го хареса, че да той да си помисли, че е постигнал всичко, което също не е много добре. От друга страна, нали, може някой да чуе мнение на хора, които са много злобни, защото голяма доза злоба съществува и завист в хората. И те дори, нали, някой път необосновано могат по този начин да се отнесат. Друго усещане може да бъде една такава, да кажем, въздухарска похвала или излишни похвали, които човек получава, които са без стойност, просто проформа, всеки те потупва браво, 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 браво. Страшно, нали, върховно, гениално и всичко останало. И всъщност има една малка част от зрителите или от хората, които са около художника, които всъщност си казват мнението чисто сърдечно. Харесва, не харесва, защо, какво, как. И това е всъщност най-ценното, от което той може да извлече всъщност ползи и така да види къде е постигнал нещо и къде може още да постига. Това са добронамерените критики. Добронамерените, не в смисъл хвалби, а критики. Т.е. добронамерено някой да ти каже кое е лошо в твоето произведение. Много по-добре, отколкото злобно някой да ти каже колко прекрасен си, нали, като художник. Така че това е изключително чувствителна материя и художника може да усети наистина болезнено тези контакти с публиката. Вие самия така ли ги усещате? Да, да, да. Имал съм усещане, че съм наистина постигнал нещо, имал съм усещане, че нищо не съм постигнал, имал съм усещането, че това, което правя, има смисъл и същото време много пъти ми се е случвало да усещам, че като че ли няма никакъв смисъл да полага. Защото правенето на произведение е тежка работа. За те хора, които си мислят, че това се прави с лекота, не е така. Това си е работа, като даже по някой път си е тежък физически труд. Тежък физически труд. Освен, нали, голямото изкуство, има и голяма доза работа. Професионална, занаятчийска и всичко останало. Кога се чувствате удовлетворен и щастлив? Не знам. Това са мигове, когато наистина, може би, когато работиш и постигаш в едно произведение, дали в някой детайл, дали като цяло въздействие, или в някой така просто момент от нещата, наистина нещо, което като че ли усещаш, че ето това е може би някаква искра отгоре, като че ли ти се спуска и имаш едно такова потрепване, което един чуден миг, както е казал поета, но това са само мигове. Нали? Щастието не е постоянно присъствие, то е мигновение, отлита и след това си започва най-обикновената работа на нивата на изкуството. Галерия Дяков представя изкуството на един от знаковите български художници – Иско Мазнев. Името му се свързва с талант, култура, задълбоченост, интелигентност и перфекционизъм. Прекращалите прага на Арцелона ще усетят, че експозицията е направена специално за това галерийно пространство, мислина е цялостно и желанието на твореца да покаже 16 рисунки не е самоцел. Не е самоцел, но просто е пореден етап от опитите ми да бъда последователен в самостоятелните си изяви, в смисъл, че във всяка изложба се опитвам поредна да си поставям различен пластически проблем. Значи по-известен съм като художник, който се занимава с традиционна печатна графика. Мисля, че промяната винаги, особено когато се касае за параметрите на един личен творчески път, е нещо креативно, интересно и трябва да се пробва. Така че
Просто пореден експеримент с изразното средство. А убедили сте изложбата с един надслов? Няма от какво да се страхуват. Да. Значи това малко така... Не би трябвало да впечатлява. Сантиментална е причината. Просто много харесвам Крис Рия. Той има такова едноименно произведение. Nothing to Fear. И докато се подготвях по покана на Галея Дяков в лицето на госпожа Дякова за този съвместен проект, за пореден път така си го слушах и така като една закачка и метафора ми хрумна, че при положение, че експериментирам с формата и се опитвам да бягам от някаква рутина, с която споменах малко по-рано, че съм по-популярен като график, ми хрумна, че мога да направя една такава игрива връзка, че няма страшно човек да се променя, да пробва, да бърка, да бяга от рутина, стига, нали, тези грешки да са поправими, т.е. да експериментира, най-простичко казано. И в този смисъл няма от какво да се боят хората, когато приемат, че всичко, което им се случва, е едно изследване към живота, един етюд. И когато това е в рамките на играта, на територията на демократичните полета на този тип изказ, какъвто е всеки изказ на случай на изобразителното изкуство, но това касае и другите видове изкуства и езици. Там няма кой знае какво да се обърка, значи, при една грешка. Така че нека хората си играят, да бъркат колкото си искат, а дай Боже нещо да се получи, защото това е един процес, едно мачкане на материала, случая на в моя случай на опита, с който така или иначе съм натрупал чисто възрастово, като някаква практика и съм се опитал да си осигуря някакво откровение, да не смятам, че съм намерил кой знае какво, че винаги може още и още и още да се търси. Когато това ни касае чужди съдби, когато касае собствения опит, когато нещата са поправими и не са вредни за другите, тогава няма нищо лошо в експеримента, в играта и в грешката. Защото по някой път, значи в тая връзка се сещам, имах един период от живота си, свързан с педагогическа практика, и чисто в процеса на взаимоотношение с така учениците ми, аз се убедих, че по някой път добре осъзнатата грешка може да научи много повече, отколкото някаква дидактика и назидание. Значи прави така, прави иначе, без да се разбира. Ако се разбере механизма, как се получават нещата, значи монетата има две страни. Едната е схема за успех, стратегия за успех, а другата, която е не по-малко интересна и ефективна, е да разбереш механизма защо нещо не става. И когато се разбере, ти просто не го допускаш, то си става. Така че пътища много. И това е един от тях. Да проломяваме грешките си. Така че няма страшно. И да бъркаме, и да...
приключи днешната ни разходка в света на прекрасното, уважаеми зрители. Добро настроение в празничния ден и много щастливи усмивки. Не пропускайте и следващото издание на предаването Код Култура. А сега останете с програмата на DCTV.